След контролната среща с Дунав, Петър Хубчев, мнението ви за този двубой, доволен ли сте от видяното? Не съвсем. Около 70 минути, 75 минути играхме както трябва, отговорно. След това ясно се видя, че подценихме работата. Това не може да се случва обаче. Видя се, че и не всички се влагат максимално. Като бегово, така, това е изискването, което имате към контролни срещи, физическото състояние на момчета, доволен ли сте от това? За нас беше ясно така и плановано, че много изморени ще влезем в този матч, но с оглед на малкото време, с което разполагаме, това го знаехме, че е така, но не всички, въпреки тая умора, стиснаха на 100% зъби. Всъщност в такива случаи, в такива моменти се вижда кой наистина иска да играе. От кондиционен аспект ще бъде ли готов отбора за следващата седмица, за първи официален матч? Казах го вече няколко пъти. Аз имам малко по-други разбирания за физическата подготовка. Според мен ще направим всичко възможно за времето, с което разполагаме, да бъдем в това, но съвсем честно, трудно ще изкараме 90 минути в темпото, в което искаме. Имате ли вече в главата си титулярен състав или е рано още? Не, рано. Появиха се информации, може би последно, че Пламен Тенев е под наем в Спартак Плевен, да кажете ситуацията с този футболист. Така ли е наистина? Той е на проби първо там. Ако те го одобрят, тогава може би до нова година ще го престъпим. Аз лично смятам, че на годините, на които е и в ситуацията, в която е, това момче трябва да играе, и то да играе непрекъснато. Б група смятам, че е оптималното ниво, с което да придобие малко повече игрово време. И Плевен, доколкото разбираме, е сериозен клуб, имат сериозна организация, искат да постигнат нещо повече, дано да го харесат. Какво е впечатлението за Дамян Трифкович не си игра? Той беше контузен 2-3 дена, не е това, което очакваме. Може и по-добре, аз съм го видял, затова остана толкова дълго време. Може би тая контузия, която 2-3 дена, може би и малко притеснението, че за първи път излиза, но общо взето добър футболист. Остава ли в Берое? Това ще зависи от финансовите претенции. Какво е ситуацията с Георги Караничев? Той по всяка вероятност няма да остане при нас, обаче с една скоба. Ние сме доволни от това момче. Там въпрос на преговори с менажера. Благодаря.